Това е част 2, защото не знам, просто искам да има част 2. Някак си искам да говоря още за Инстаграм, просто да не става много дълъг влога. Да, всички се правят на много заети в Инстаграм. Нали? Не могат да ти отговорят веднага, ти ако отговориш веднага си странен лузър, който няма никакъв социален живот, че не прави нищо и така нататък, което стига де. Всички са толкова judgmental, всички толкова много те съдят. Дори без да те съдят, без нищо ти казват. Може би това е моята параноя, ама не знам, така се чувствам. И просто не искам да се чувствам така, не искам да се чувствам следно всяко едно нещо, което правя или не правя, или което се опитвам да правя, или което искам да кажа, или какво си е грешно, или какво си някак си трябва да го променя. Омръзна ми от това нещо. Просто повече няма да се занимавам. Ще си качвам всичките крейзи мисли, които не мога да споделя с други хора, защото е момент. Защото е 1:10 сутринта през нощта. И да, не мога да ги споделя с никой. Просто ще си ги качвам на влогове. Кой ще ги гледа? Кой знае, може да стане известен за своите нетрадиционни мнения и неща, за които говоря. Сайк, си имам друг YouTube канал, за който вие няма да разберете. Поне на този етап, не. В смисъл, това е още едно нещо, че просто не искам да смесвам нещата. Някак си онзи канал си е това нещо, което е, и този канал си е за тези влогове, така че да. Говорихме за Инстаграм. Инстаграм е тъж, изтрийте го днес. Да, направете едно добро, изтрийте Инстаграм и то веднага, бато. Добре, до после. Този път сериозно. Утре може да има Свети Валентин влог, така че до после.